Шишкови. На втория ден от Великден хиляди вярващи от цялата страна от рано сутринта се стичат в Бачковския манастир, за да участват в традиционното литийно шествие с чудотворната икона на Света Богородица. Тя се изнася от манастира и на ръце се носи от богомолците до мястото, където е била намерена. Това е най-старото запазено и до днес у нас литийно шествие. Вярва се, че днес силата на иконата е най-голяма. Благое Бекриев сега включваме, за да ни разкаже повече. Благо, здравей! Здравейте, Христос Воскресе! Намираме се в Бачковската света обител. Литията започна преди час с копието на чудотворната икона. Хиляди вярващи последваха нейния път. Иконата в момента се намира в планината. Шествието върви към местността Кловията, където през 17 век иконата е била открита в местността Кловията от две овчарчета, а тук, в централния храм на Бачковската света обител, се намира оригиналът. Той ще остане през целия ден тук, за да могат хилядите вярващи, които идват от сутринта, да се докоснат, да се помолят за здраве. Но това шествие е предвождано от един огромен венец и тази година той е дело на Люба Попова, която идва чак от София. 3 дни по-рано сте пристигнала в манастира. Здравейте и Христос Воскресе! Въистина Воскресе! Идвам всека година. На времето аз ходех 5 години на един манастир, 11 години на Свети Мина. И после ми се ви Света Богородица на сън и каза, искам да ми служиш. И аз питам къде, и тя казва, ще отидеш в Бачковския манастир. И казвах, всека година ти искам, вика, да ми плетеш венеца, да носат иконата, да ме върнат и да раздадеш китките. И аз го изпълнявам това всека година. Какво е усещането? Помага ли Богородица? Помага много. Ако вярваш в Бога, Господ никога няма да те остави. Отличен опит го знам това. Никога. Вярваш ли, винаги ще ти помага и ще бъде с тебе. Лошото ще бега, доброто ще идва. Много истории за чудото знаем, много истории за чудото чухме и днес. На хора, които са получили изцеление, на майки, които са отправили горещи молитви към Божията майка и през годините, след което са се здобивали с рожба. Мария Посова е тук до нас. Вие от 10 години сте в Бачковската света обител. Станала сте свидетел, вероятно, на такива чудеса, но хората казват, предимно трябва да имаш силна вяра. Много. Христос Воскресе от мен. Намираме се в храм на Бачковския манастир и действително да почувстваш, когато си в храма, душата да ти се отвори като храм. Защото всички тези хора, които идват да потърсят благодат, да потърсят милост, да потърсят здраве, да потърсят вразумление, всички тези хора отправят в молитви, идват, записват се. И всеки търси някаква надежда, но не само в тези хубави светли празници, а по принцип всеки ден трябва да излизаш и да благодариш на Господ, защото всички неща, когато преди има размирици, винаги се отправят към Господ. И не само в светлите празници, да, желая на всички здраве, мир на тази България, където Бог да я пази, но всеки ден с благодарност към Господ и Света Богородичка. Аз самата съм почувствала тук. Какво се случи при теб? Просто не чувствам като че ли остаряване. Всеки ден, както ми казват, капсулира се ми. Аз казвам сърцето да ми се капсулира, да се чувствам винаги млада. Защото след 50-10 години работя тук, но се чувствам жизнена, чувствам се заредена. Много хора са идвали с болката, с мъката, с трагедията и са измолили спасение и изцеление. Получава ли се, става ли си свидетел на такива неща? Получавал съм, защото не мога да не спомена дядо Сиони, който ми е един добър учител и се казва, независимо колко години съм, просто от него мога да се уча. С тази благост, която отправя. И с много ситуации, които той ми е разказвал и съм свидетел. Когато той каже нещо, просто хората с цялата същина изпълват. Виждам тук едно младо семейство. Искаме с детенца са тук. Здравейте, откъде сте и Христос Воскрес? Воистина Воскресе, от София сме. И идвате от София чак тук? Да, рано сутринта станахме, събудихме детето, малко по-трудно, но така ли иначе се бяхме подготвили да дойдем до тук специално, да отдадем почит, да се помолим. На вас помогна ли Богородица? Случи ли се чудото? Не, тя ни помага всеки ден, като ни пази семейството. Да. Това е най-важното. За какво се помолихте сега? За здраве.
за здраве, благополучие. Щастие, късмет и любов, разбира се, за всички. Не само за нас, като цяло за всички хора. Много ви благодаря и хубав ден ви пожелавам. Само на финала да кажа, че опашката е огромна, която се извива пред самия манастир. През целия ден той ще остане отворен за всички вярващи. Тук през целия ден остава и оригинала на иконата. Литийното шествие се извършва с копието на чудотворната икона. Легендата разказва, че именно на втория ден, на Великден, тя била открита от две овчарчета в скалиста местност, скрита в местността Ковията. Там монасите се скрили от турците, когато манастирът е бил опожарен. Опожаряване 6 пъти. Така иконата се е запазила и оцелява до днес. Още ще ви разкажем в новините. Очакваме да научим повече от теб в новините. Благо, Благое Бекриев от Бачковския манастир.